Прекрасни момичета, дойде момента, в който да ви представя една елегантна рокля, която имам в още няколко цвята. Останете с мен до края на видеото, за да ви разкажа малко повече за всички цветове. Роклята, с която ме виждате облечена, е с дължина от 140 см. Изработена е от джорджет, както в бордо, така и в другите цветове зад мен. Като акцент имаме едни красиви тюлени цветя, в които има блещукащи камъчета. И разбира се, тук една капка, акцент в гърдите. В ръкава имаме тюл. Ръкава в същото време е достатъчно дълъг, за да прикрие онази сланинка, която всички ние искаме да скрием. Роклята е с кройка лек трапец и изглежда по този начин. Нека да ви покажа и цветовете, които сме пуснали, а именно петролено-зелено и разбира се класическо черно. Може да ми оставите по един коментар кой цвят бихте носили вие, а аз сега ви препоръчвам да влезете в категорията ни с чаропогашници и бързо да си изберете един, защото за къде сме без чаропогашник през зимния сезон. Изпращам ви много целувки!